Ja bih vas zamolio da mi kažete kakvi su vaši pogledi na hraniteljstvo u Srbiji i kako se taj program brige o deci bez roditeljskog staranja odvija u Bugarskoj. Мнението ни е, че в Сърбия услугата приемна грижа, хранителство, е една от много добре развитите услуги. Това е чудесно, защото тази услуга дава възможност на всяко дете да расте в семейство. В България услугата приемна грижа е една от услугите, които започнаха сравнително късно, и все още услугата не е достатъчно добре развита. Проблем за България е това, че трудно намират свое семейство деца от ромски произход и деца с увреждания. И този факт налага развитието на редица други услуги от резидентен тип. България може да научи много от Сърбия по отношение на услугата приемна грижа. Да вас питам, како оценјујете потребу сарадње Организација цивилног друштва Србије и Бугарске у домену бриге о деци без родителског старања? Мисля, че и за двете страни, и за Србија, и за Българија, развитието на сътрудничеството е много полезно. Ние завършваме с Тимошкия клуб един проект, в който се опитахме да покажем опита, който има България в подготовката за членство в Евросъюза. Показахме на нашите колеги успехите, които сме постигнали, разказахме им за трудностите, показахме им и слабостите на този процес. И много се надяваме, че за Сърбия това е бил полезен опит. От друга страна, ние като партньорска българска организация научихме много за сръбските граждански организации. Бяхме много впечатлени от организацията, която Константин оглавява, и от любовта, която има в тази организация към децата в приемната грижа. Това пък е един опит, който ние можем да взаимстваме от Сърбия. Радвам се на нашето сътрудничество и ще се надявам от тук нататък да продължаваме заедно, не само защото Сърбия и България са две страни, които са разделени само от една граница, но защото ние сме два народа, които са много близки като характер, като темперамент, като емоция, като отношение към проблемите на другия, и този опит може да бъде само от полза за нас. Хвала. Хвала.